Цялото време се говори за това коле. Тя в нито един момент не е казала, че колето е от сестра й. През цялото време аз казвах колето от бившия, колето от бившия. Тя добре, да. В един момент дойде сестра й. На първия ден нямаше нищо за колето и след като останаха двете сами с сестра, явно тя е казва, и на другия ден сестра й каза изведнъж от някъде: ма ти що не носиш колето, което също е подарък от мен? И Даниела в този момент каза: да, той е подарък от теб. И аз такъв: добре. Добре, да чуем на Дани обяснението. Той през цялото време казваше бижутата от бившия, не колието, плюс това насаме не пред камери съм му казвала, че е подарък от сестра ми. Но всъщност това, което искам аз да кажа по въпроса е, че Мартин през цялото време обвиняваше за неща, които всъщност той прави. Казвам, че го на теб. И всъщност хората не отчетоха факта, че ти не си пуснал миналото си, защото все пак ти си имал сексуални отношения и чатове с Йоана буквално часове преди да влезеш в предаването. Не, аз съм човека, който е обвързан в случая. А последно ти беше ли обвързана към момента на снимка? И към днешна дата не съм обвързана и тогава не съм била обвързана. Да може да кажа нещо? Да. По принцип това е така. Тя наистина не е обвързана. Защото няма как да е обвързана, при положение, че хората, с които се вижда, са женени. Така че тя... Чакай да попитам. Имаш ли доказателства? Как се казва човек, жена, която получава пари на седмична или месечна база от някакъв мъж, който е обвързан и женен, и в замяна на това прави някакви други неща с него един път или два пъти седмично. Как се нарича такъв човек? Не знам. Доказателства имаш ли за това, което говориш? Абсолютно имам. Искаш ли да му звъннем? Поименно ли да го казвам кой е? Можеш да се обадиш, да, нека да видим. Трябва ли да му развалям семейството? Толкова смели заявки. Искаш ли да му развалям семейството? Да, обади се. Хайде да чуем неговата. Къде беше на 8 май? Беше ли при брокерка с него да си избират апартамент? Мазонет. Моля? Моля? Човека, с който съм ходила. Ти си се обадила даже на брокерката, даже си се обадила на брокерката да й дигнеш скандал, как може да разказва, че си била там с него. Същия този човек. Но това не е човек, с който същия този човек, който ти е платил почивката на Малдивите, на която почивка искаше аз да дойда с теб, но да не си качваме сторита, за да се мисли той, че ти си там с твоята приятелка. Ние не сме имали право да си качваме сторите, Мартине. Същия този човек, който караш в момента да ти купи нова кола, но той още не я е купил. Добре, аз имам въпрос. Същия този човек. Да продължавам ли? Трябва ли да кажа откъде е, колко е висок, на колко години е, жена му, децата му? Да продължавам ли? Името трябва ли да му кажа? Имам въпрос към теб. Слушам те. Ти всъщност в предаването, в разговора с Маги, каза, че ти си ме проучил преди да влезна в предаването и всъщност не си чул нищо лошо за мен, нито пък си чул, че съм обвързана или че имам връзка с мъж от преди предаването или след предаването всъщност. Благодаря ти за този въпрос, веднага ще ти отговоря. Когато ти си... Как да се изразя? Няма да използвам така по-лоша дума. Ще кажа, когато ти си приятелка на някой женен мъж, това е скрито. И когато аз звънна